Да подкрепят независимия кандидат за кмет на Варна Анелия Клисарова дойдоха в морския град народните представители Корнелия Нинова и Атанас Мерджанов. Според господин Мерджанов до този момент кампанията върви вяло и вина за това има политическа партия ГЕРБ, която си представя по негови думи служебна победа. Отсъства дебата за Варна и именно това дава увереност на червения депутат, че професор Клисарова с подкрепата на БСП са единствената алтернатива за едно успешно местно управление. Интересните предложения и стойностни решения, които тя предлага, както и самия факт, че един напорист, академичен представител се нагърбва с толкова тежка обществена отговорност, е залог за успех. Ние проведохме тук редица срещи с наши представители, които са по традиция много интересни, загрижени, вълнуващи, критични не на малко места, но като цяло отсъства дебатът за Варна. Отсъства дебата за Варна, за действията на общинските съветници, на районните кметове и най-вече визията на бъдещия кмет. Тъкмо заради това ние сме окрилени и сме оптимистично настроени, защото в лицето на госпожа Клисарова имаме един много напорист човек, който отблизо познава проблемите на Варна и като общински съветник 2 мандата и като председател на комисията, с немалко предложения и с конкретни нови стойностни решения. Остават само 3 седмици до изборите и вече избояват порочните практики от страна на различните политически партии, уверена е депутатът от БСП Корнелия Нинова. 2 ще бъдат основните оръжия на червената партия, с които би управлявала на местно ниво. Реална политика и личен контакт с колкото може повече хора. Според нея червените кметове са единствената алтернатива. Част от програмата им са повече стипендии и общински фондове за даровити деца, помощ и общински жилища за младите семейства и още клубове за възрастните хора. Партията Столетница категорично ще отстоява позицията си против приватизацията на общински здравни заведения, както и против въвеждането на предлагания допълнителен 2% данък върху доходите. Никакво увеличение на данъците на хората в тази беднотия. Знаете, че имаше сигурно, сте чули такава идея от министъра на финансите, уж я оттегли, временно, вероятно се изплашиха заради изборите, че това ще им донесе негативи. Де-факто не е оттеглен. Закона си седи на страницата на Министерството на финансите за обсъждане и приемане. Тоест и в тази финансовата политика нашите кметове ще бъдат категорично алтернатива на централното управление. Друга сериозна алтернатива в държавата няма. Към официалното управление, официалната коалиция, която знаете, се включват и ДПС с гласувания в парламента, последните седмици Атака твърдо и тя на страната на управлението. Единствената алтернатива остава БСП. Така че на тези граждани на България, на Варна, на общините, на които това, което става в държавата не им харесва, другият избор е БСП. Никой кмет от падането на Тодор Живков от власт Иван Портних не си е позволявал да вземе такъв огромен кредит от 43 милиона лева за един град, каза лидерът на БСП във Варна Борислав Гоцанов, който също бе на срещата, за да засвидетелства подкрепата си за госпожа Клисарова. По негови думи, подготвеният 2% допълнителен данък върху доходите цели именно да се върнат огромните данъци, които изтеглиха големите градове в последните месеци. Защо е оптимист господин Гоцанов? Оптимисти сме, защото по последната социология е ясен балотажа между професор Клисарова и господин Портних. И си позволявам да го кажа вече съвсем ясно, тъй като няма от какво да го крием, потвърдиха се на 2 пъти тези данни, както и 5 балотажа в 5 районни кмета. Кандидатите подкрепени от нас отиват на балотаж, което естествено, че е много добре за БСП и за левицата. Може би се дали резултат и листата, която подредихме, за това, че единствената партия, която се реши да направи такъв драстичен скок в подмладяването си, първите 20 човека, 14 са по 40 години, и освен това да има вътре в редиците си 10 човека гражданска квота. След като държавата в лицето на ГЕРБ и правителството на Борисов не иска да развива икономика и да открива работни места, то ние започваме с общинска икономика. Но не можем да допуснем да няма работни места и да няма развитие на Варна. Това ще бъде основният ни приоритет.
Два са основните мотиви професор Анелия Клисарова да приеме предизвикателството да се бори за кметския пост. От витрина станахме от морска столица, да, морска столица, ма с минала слава. Не бива да оставим Варна така. И ако се нагърбвам с този ангажимент да управлявам града, това е само и защото не искам да виждам Варна такава. И искам и децата ми, и внуците ми да останат във Варна. Това ми е най-силната мотивация. От друга страна, съм убедена, че мога да променя нещата така, защото съм натрупила с годините достатъчно опит и в администрацията и мисля, че можем заедно с варненци да постигнем много по-добри резултати при промяната на Варна.